Да бъде намерен Пако на трето. Успя да се справи с Виктор Попов. Атанас Илиев изравнява резултата. Минутата е 69-та. Ботев възстановява равенството. Ето още веднъж. Отново дълго подаване за Ботев. Начинът, по който Пако на трето се справи с десния бранител на Черно море. Центрира топката на близката града, където Атанас Илиев я атакува и я прати в близкия ъгъл.